Уважаеми господин председателстващ, господин премиер, господа министри, госпожи и господа народни представители! За Движение за права и свободи е категорично ясно и отговорно заявяваме: военни действия не бива и според нас няма да има. Всичко, което се случва, е може би демонстрация на видима военна сила и, разбира се, зони на влияние. Политическите лидери, в същото време и самите военни лидери, предполагам, че са наясно най-разумният и далновиден начин за решаване на кризи, било то военни или даже демонстрация на военна сила, е пътя на дипломацията, както обичаме да казваме, пътя на диалога, пътя на двустранните разговори, пътят на международните отношения и разговори. В съвременния свят разполагането на голяма по численост военна сила и техника, в която и да е точка на Европа или на света, предизвиква напрежение. Това напрежение, разбира се, може да породи вътрешни конфликти в дадена държава, граждански неподчинения, дори и вътрешни граждански войни, а много е малка границата между изброените по вид конфликти и реалните военни действия, понякога съпроводени с участието на външни сили. Бих добавил, проблемът е много по-сложен, отколкото ние си го представяме. Преди да развия въпроса си, ние от Движение за права и свободи категорично сме против воденето на хибридна или на каквато и да била информационна война. Сме за мирно решаване на по-дипломатичен път на всякакви кризи, дори и те да се отнасят към Черноморския регион. Сме за твърдо и категорично устояване на членството и отговорността на България в отбранителния съюз. В тази връзка, и тъй като министърът на отбраната в своето изложение спомена за дислоциране на сили в Република България, моят въпрос към вас, уважаеми господин министър, е: какви ще са параметрите на действие, какви ще са параметрите на въоръжаване и какви ще са параметрите на управление на военните сила и техника, които евентуално ще бъдат дислоцирани в България? Благодаря ви, господин Ибрямов. Господин министър, заповядайте за отговор. Господин председател, дами и господа народни представители, господин Ибрямов. Правилно подчертахте в вашето изявление, че стремежът към търсене на дипломатическо решение е ключът. Това е и нашия стремеж. Начинът, по който се структурират всякакви видове решения, включително и военно-техническите, те трябва да бъдат така направени и така поднесени, така че да не пречат на дипломатическите усилия, напротив, да ги подпомагат. Това е било и нашето желание. И това е било и нашето желание, когато сме дискутирали всички възможности и опции, по подобен начин да изразим именно тази увереност към българското общество, те нещата принципно са поставени по правилния начин и ние сме длъжни да ги обясним по такъв начин, че хората да ги разберат и да са сигурни, че няма непосредствена опасност, не предстоят военни действия или конфликт на българска територия или в непосредствена близост, в които се предвижда да участват български военнослужащи. По-скоро това, за което говорим, е засилена подготовка на българските въоръжени сили. Това, което казах вече няколко пъти. Разполагането на войски на българска територия ще бъде разполагането на български войски. Българска командна верига за управление през националните командни канали и чрез тях със съответните канали за комуникация с НАТО. В този смисъл ние не правим нищо повече, освен да крепим баланса,
така че да доминират дипломатическите усилия за предотвратяване на криза в непосредствена близост до нашите граници и в същото време да укрепваме собствения си отбранителен потенциал. И мисля, че това е формулата, която сме намерили. Според мен е най-добре така би могло да бъде обяснено пред българската общественост. По отношение на това, което казахте, че сте против хибридната война, и преди малко прозвучаха думи, че има истеризация на ситуацията и на говоренето тук, ами аз бих обърнал обратно въпроса. Дали тази истеризация, това прекалено говорене по една тема, която не е толкова драматична в момента, не е част от някакъв вид такъв действие? Просто въпрос. Благодаря. Благодаря ви, господин министър. БСП България. Заповядайте.